Рязко сменяме темата, уважаеми зрители. Телевизия Алфа и лидерът на партия Атака Волен Сидеров с нова кампания. Кампания за спонсорство и помощ, ама не само медийна, а реална, физическа, материална, финансова помощ за български бойци. Български бойци, които са направили впечатление на ринга или в клетката, прославили са ни страната и са защитили българското знаме, когато са се изправили срещу противници от други държави. От други държави, където подготовката е далеч по-осигурена, където наградните фондове са далеч по-големи и независимо от това, българите излизаме и ги бием. Е, вчера точно имаше такова състезание България срещу света. Надуха ви главата, за да ви разказват за един жълт матч между футболисти и водещ в една телевизия, но аз ще се съсредоточа върху съдържанието, върху истинските бойци, тези, които се бият, борят, готвят от години насам, точно за тези моменти. На тях ще помагаме, тях ще финансираме, тях ще ви показваме. Живко, Даниел и Антон. Здравейте. Студиото на Неделник, здравейте. Здравейте. Добре сте. Няма много финки. На пръв поглед, да. На пръв поглед само. Или да, категорично. Ами да. Аз се чувствам добре, вече те ще кажат. Ти победи португалец. Да. Антон победи англичанин. Да. Аз италянец. Ти италянец. Да. Аз разбирам, че италянците се бият изобщо. Ти си го и победил на всичко. Добре. Ама да не сме голословни. Дай да покажем кадри. Малко живописни кадри ще ви покажем. Живко, вижте какво хубаво момче. Слънчево. Приятно. А сега ще ви покажа какво направи на ринга. Дайте 21. 21. Натуралистични кадри, уважаеми зрители. Това е, нокаутира го, радвам се за тази победа, но пак казвам отново за 10-ти път, можеше аз да се намирам в същото състояние, затова му пожелавам бързо възстановяване и да се завърне на ринга това момче, защото наистина е класен боец. Това е боец, който е с много опит, това ми беше най-тежката среща в живота и аз я свърших по подобаващ начин. Абе, аз всеки път, като ги гледам тези кадри, си викам колко сте луди да го правите това. Това е. За зрителите, това, което не видяха е, че те 4 минути, ти до така степен го беше приспал, 4 минути двама лекари не могат да му отворят устата, за да му изкарат гумата. Не са хубави, особено хубави гледки. Това, ама пак казвам, мога да е всеки, който влиза на ринг. Никой не е застрахован, абсолютно никой не е застрахован. Просто така стана, че той беше изключително силен физически, аз не можех да го събора. Мен стратегията ми беше в началото малко да го посъбора, той да се измори. Да. В началото не мога, той беше като влак, аз тръгвам да го събарям, не мога да го мръдна. И след това вече почнах да го цела така с леви крошета, балти, така се казва на нашия език. Той почна да се покрива с лявата ръка, забрави за дясната, свали я и тръгна на атака. Аз го засрещнах в ляв кик и точния момент. Да, защото самия, реално тази ръката, която влиза, изглежда много по-малко тежка от крака. В случая не беше се сила шута. Не просто беше изненадваш и не го очакваш. Да, да. И на правилното място. Абсолютно. Кое е правилното място, да кажем? Брадата. Брадата. Няма кое друго да е. Мислиш ли ги тези неща преди да излезеш на ринга? Абсолютно. Какво може да стане? Премислям, да, имам си това... Разиграл съм различни ситуации в ума си, но не съм очаквал, че свърши точно по този начин. Даже си представях да е много по-тежко, защото неговите мачове продължават по-дълго, така не могат да го бия толкова лесно. Ти си го разследвал какъв е? Но, аз съм го гледал
това момче съм го гледал до 5 часа сутринта, съм стоял буден, наистина без да превръчавам, без... Седял съм, пил съм кафета и съм го изучавал, вършал съм в YouTube, така всичко назад, да гледам. Ти колко, преди този двобой, колко двобоя имаше? Това ми е 8-ма професионална среща. Да. Този печага... Не, това ми е 7-ма професионална среща. Португалеца колко имаше преди тебе? Португалеца има 20 мача някъде. Три пъти повече от тебе? Ами горе-долу, да. Да. Абе, има ли дръг тест, такова тест за стероиди, дава ли? Ами да, всеки промоутър работи по различен принцип. Да. В смисъл, те могат да ти изненадат някой път, без да те питат додолу и да ти вземат. Да. Така не, конкретно за него питам, защото ми се стори... Ами и за него. Ми се стори... да. Антоне, сега, това момче, аз като гледам с кой се би, да. Той е типичният пример и поредното за хиляда път доказателство, че външният вид много лъже. Точно така. И че мускулите не винаги значат много, да не кажат, не значат нищо почти да. В боя. Ще сега ще покажем с кой се би. Момчето изглежда като осмокласник. Блед юноша. Английски осмокласник, 23 колеги. Обаче бие техничен, издръжлив, действително много сериозен противник всъщност. Не случайно английска промотърска къща си вкарва англичанин. Логично е да иска да покаже най-доброто от страната си. Дайте 23. Вчера по-ми се струче, че ще се сби, днес как по-скоро го виждам като боксова круша тук, това, което не, изби се, доста се сби. Да. Очаквах го, защото от англичаните му очакваш всичко. Да. Доста мачове съм имал също англичани и все такива корави излизат. Да. Криви малко. Криви, корави, да. Нямат кой знае каква физика, но пък са много издържливи. От кога не се беше бил в България? Аз от 2010 година. 2010, да. Тогава тък му почвах и им беше първи матч като цяло професионален. Ага. И след 7 години, тук, 8, да. Да. А през това време? През това време само в чужбина, в Тайланд, в Хонг-Конг, Малайзия, много малко в Европа съм се бил, 2-3. Колко са били най-големите публики, които си събирал? Или може би най-големите медии, които са излъчвали твоите бори? Не знам, много в Хонг-Конг, в Тайланд. В Тайланд съм се бил и на улицата пред мола. Ама не. За уличен бой ли? Не, не за улицата. Тоест пред мола има ринг и там съм се бил и входа беше, нали, то нямаше вход. Имаше много хора. Тоест навсякъде покрай мен имаше хора. Много. С Muay Thai може ли да си изкарваш прехрана? Ти си професионален Muay Thai боец. Горе-долу. Това не ти е хобби, не ти е... Горе-долу. Да, това ми е живота на мен. Горе-долу. Ама не звучиш много уверено. Ами... Не мога да си богат. Не мога да си богат. Да. Като сложиш на везната от една страна целият труд, болка, синки, контузии, от друга страна парите, кое ще натърваме? Не може въобще да се сравняват тези неща. Да. Просто го правя за себе си, това ми е в кръвта на мен специално и просто няма как да правя нещо друго, докато мога ще го правя това нещо. За пореден, ама не последен път да обясним какво означава Muay Thai, че това за доста хора е... Muay Thai, това е бой в стойка, нали? Да. Какво включва този бой? Включва всички удари с ръце, с крака, с лакти, с колена, имаш право на борба в клинч, така се нарича, нали, в стойка. И това е много агресивен брутален стил. Брутален, да. За мен е най-добрият стил в стойка.
Защото използваш всички части на тялото. Всички, да. Всички оръжия. Т.е. те си оръжия, лактите и колената, си, без никакви протектори и да. Крака, нали? Това, което това е забранено в бокса, в кикбокса, при вас е позволено. Да. Така, може да нарече това. Когато тренираш в Тайланд, с какви момчета се готвиш? Там... С всякакви. С тайландци и с много чужденци също и ходят там, тренират, се подготвят. В Муай Тай има ли нации, които са доминиращи? Кои Тайланд, разбира се. Освен Тайланд? Руснаците. Да, руснаците и Тайланд. Верно ли е, че ги пускат от деца да се бият? Да, от 4-5 годишни се бият. По пазарите също има рингове и се бият децата. Да. Моят там треньор ми разказа, че се бил за един хот-дог на 5 годинки. Вау. Ти като почнеш на 5, на колко се пенсионираш? Това е, че да, много от тайландските бойци приключат крайно кариерата си на 20-20 и нещо. Се пенсионират. Малко да. Като гимнастичките. Да, ако има някой на 30, вече е много стар. Или на 25-6 е стар. Вау. Ти на колко си? Съм 26. Но не съм стар. Има още. Има още бой да раздадеш. Да. Добре, Дани, италянец, обаче при тебе проблема, доколкото виждам, беше, че това момче италянче, ти не го беше разучил, защото го смениха в последния момент. Ами не. Или как не беше? Не беше точно в последния момент, имаше един месец горе-долу. Въпросът беше, че ние преди това се готвяхме за едно момче. Те са от същата школа, Майк Джим. Така, една от най-титулованите школи по кикбокс. Много известна и там има много професионални състезатели. И това момче също така, той италянец, но тренира там в Майк Джим. И така, той просто го замениха за него, защото негра се контузи. Но пак сериозен състезател. Сериозен състезател. Да, сериозен. Даже беше по-опитен от предишния. 22 колеги, да видим части от боя на Дани. Страшна гитка имаше, между другото. Колко души даваш, колко души? Едно 5-600 души. На този му ли... Микрофоните включени ли са? На този си така като върви с главата нагоре, ли чуно, че е италянец? Но много кораф иначе. Нищо, че е италянец. Има ли... Много кораф, мач, държи много на бой също. Не тук се пребех. Тук да кажем, че срещите, които не приключват така, както Живко я приключи, отидат при съдии. Съдиите, за разлика от бокса, примерно, не броят брой удари тук, а гледат срещата или рунда по-скоро като цяло и го дават за теб или за противника. Еми, то в професионалния правилник така е малко по-специфичен от аматьорския. Значи гледа се, нали, кой боец така повече иска боя, кой търси повече ударите, кой нали, върви напред-назад. И така. Да, но не се броят удар за удар, точки... Има точкова система, има, да, има. Има и така, гледат се по-чистите така силни удари, които са нанесени. Да. Имаш ли някакви притеснения, дали ще ти вдигнат ръката накрая? А, не, накрая не. Аз мисля, че си взех матч така, но да, въпреки, че беше тежко и наистина за мен този матч беше доста градивен, защото ми беше един от най-тежките. Италянецът беше много корав, честно казано. Доста силни такива чисти удари му нанесах и не помръдна. Така, той също ме заклати един-два пъти. Така. Имаше критични ситуации и затова аз се радвам, защото такива мачове ми трябват. И... Аз пък се радвам, че принципно в България имаме навика, това ми е направо впечатление, особено по Черноморието, като се правят ММА турнири, кикбокс турнири. Все докарваме чужденци, ама колкото да ги бием, да си вдигнем самочувствието. Да, никакво да. Ниво. Никакво ниво. Докато тази конкретна промотърска къща ви докарва противници, които са на световно ниво. То не случайно половината българи паднаха. Това трябва да го кажем. Половината българи паднаха. Имаше...
По едно време, даже по едно време, май ти отпуши. Ти ли отпуши? Да, ти отпуши. Иначе не може да се изградиш човек. Той, ако играеш цял живот само с аутсайдери, не може да се изградиш като боец. Зачката следва да ви казва, стягайте се, че в началото като почнаха да падат другарите. Да. Имахме паднали момчета, имахме задушени, имахме и ние припаднали момчета. Да се види на какво ниво сме. Просто не може само да си каним някакви слаби. Да ги побеждаваме. Затова съм много доволен на този матч. Така и особено така как завърши с победа и много добре се чувствам. Добре, телевизия Алфа и господин Сидоров започват кампания по помощ и медийна, и финансова за момчета и момичета, между другото ще има, като вас. Какво да ви кажа? Мисля, че това няма да е последния път, който се виждаме. Който... Да, искам да му, искам да му благодарим за помощта. Наистина оценяваме го. Много оценяваме. Че има хора, които искат така да допринасят за развитието на спорта и за нас като бойци, за да можем ние да допринасяме такива престижни български победи. До сега имало ли е някой, който помага? Извън парите, които си заработвате конкретно по бой? Има, да. Аз ако в смисъл, аз лично си имам така няколко хора, които стоят зад мен винаги за всеки матч и без тях, честно казано, няма смисъл. Няма смисъл, да. Добре, какво предстои от тук насетне? От тук насетне мен ми предстои на 28 април да играя срещу един така тук известен в Европа черногорец Васо Бакочевич. Той гръм един скандал с една пресконференция, там малко се позбихме. И... Ти ли беше? Аз бях. Където ме замереш с разни пояси. Да. Мисля, но среща ни беше за ноември месец. Той си е такъв. Среща ни беше за ноември месец, но се контузи. Матч остана сега за 28 април. Къде си игра? В Нови Сад в Сърбия. Каня всички българи да дойдат така да развееме пак българския флаг. Вече него, ако го биеме, отиваме наистина високо ниво. Много напред. Тони, ти? България или в Тайван? Не, аз мисля, че съм в Европа този път. Трябва да играя, имам още един матч в Глори, една престижна организация. Тя е по кикбокс. Да, тя е най-престижната. Да. И до март месец трябва да направя матч. И изобщо друг българин имаме ли там? Да, имаме още едно момче, Стоян Копривенски. Да. Той скоро се представи много добре. Победи турнир. Най-сериозната организация. Да, той направи за кикбокса, нали, най-големи успех. Говори за кикбокса като UFC за ММА. Да, точно така. Да, не си говорихме преди няколко месеца, че ще ходи в Китай. Да, тогава матчът, нали, противника ми се контузи и преместиха дата за 14, но тъй като бях поел ангажимент за сега тази гала вчера и отложихме матча за февруари месец. Също така вчера след победата така получих едно предложение, което все още така няма да обявя, но съм много щастлив на факта и ще видим, ако вече официално се потвърди. Да, тогава ще го стискаме палци за сега. Добре, уважаеми зрители, останете с Неделник, ще представим една различна гледна точка на боевете. Гледната точка на техните треньори. Майде да позволим да се сменят бойците с треньорите. С видео точно миксирайте, колеги, 21, 22 и 23, боевете на момчетата, да ги пуснем още веднъж акценти от тях. Лявата горе обаче, Живко! Като удреш лявата горе! Добре, супер си! Това е! Не, добре! Това е, нокаутирах го, радвам се за тази победа, но пак казвам отново за 10-ти път, може аз да се намирам в същото състояние, затова му пожелавам бързо възстановяване и да се завърне на ринга това момче, защото наистина е класен боец. Това е боец, който е с много опит, това ми беше най-тежката среща в живота и аз я свърших по подобаващ начин. Лев Хай Кикбокс, да, издебах в момента по целия клуб и
България. Горд съм, абсолютно съм горд. Това е най-голямата зала в България, най-голямата и победа. Цяло всички, всички, цялата ми семейство, приятели, приятелка, всички. SFC K1 Interim Middleweight Champion, Daniel! Сега ще донесат колегите вода. Ето тук колегата с спиртната напитка в студиото. В студиото са треньорите на състезателите, които видяха до момента. Сега, уважаеми зрители, тези от вас, които се интересуват, гледат смесени бойни изкуства, знаят, че двубоите са не само в стойка, двубоите са и на земя. В стойка са позволени всички удари, ръце, лакти, колене и крака. На земя вече там е по-специфичен случай. Там говорим за позиции на едно тяло спрямо друго, там говорим за ключове, които могат да се правят както от този, който е в доминираща отгоре позиция, така и от този, който е отдолу. Така че логично съм поканил двама от най-добрите треньори в България като цяло. Единият треньор Веселин Василев, Муай Тай, боя в стойка, и Ангел Караиванов, не само треньор, но и шампион по граплинг, световен шампион. Точно така. Тоест, борбата на стойка, борбата с ключове. Абе, гледайки ги тези кадри, си мисля сега, кое е кога си по-изнервен? Като ти трябва да се биеш, защото и двамата сте се били, или като трябва твои момчета, които ти си подготвил да излизат? Еми да ти кажем, когато момчета се бият, съм по-изнервен. Когато съм се бил и съм състезавал, не съм си качвал така адреналина. Когато извеждам някой. Да. Нали? Същото ли? Ми, за жалост, да, не можеш да помогнеш. Бил си през цялата подготовка с този човек. През цялото време си изпитал всички трудности, спънки и накрая излизаш и нищо не мога да правиш. Вързани ръце си, само можеш да говориш. И отстрани си като едно вързано куче, така се каже. Да. Стиш и лаеш, ама не мога да хапеш. А вътре момчета с разкъсата. Да. Добре, сега вашите момчета победиха вчера. Да. Да. Какъв процент отдавате на себе си? Сама ще звучи малко нескромно да давате оценки сами за себе си, обаче треньорът е много важна фигура. Не знам, аз съм се раздал на мак за двете момчета за подготовката. И всичко, което зависеше от мен да ги подготвя за тези мачове, съм го направил и те го направиха по време на боя. И мисля, че съм свършен на 100%. Давам си отличен. Ето го, ето. Заслужен отличен. Не си кривя душата. Еми да, твоите момчета печелят. Къде е колегата с водата да даде една вода? Човек отлична оценка има. Ти всъщност, твоята работа беше малко по-интересна и по-нетрадиционна, трябва да кажа, защото ти подготви аматьор футболист да се бие за колко време? По-малко от 30 дни. По-малко от 30 дни. И? Еми, хубавото в случая беше, че това е човек, който е спортист. Да. Има физическа култура, има така качества, най-малкото от футбола. От футбола е хубаво, че е свикнал да борави с тялото, има някакъв чувство за дистанция, така да се каже. В бойни спорта това е много важно, но пък от друга страна е изключително малко знания като техника, като правилност на изпълнение. И ние заложихме на много малко неща,
като разнообразие на един удар с крак, на няколко удара с ръце, на един начин базовите да повали. Базовите не, ти не можеш да бъдеш цялата база за тези 30 дни. В случая просто аз го научих на една техника, обаче да я прави добре, доколкото може да усъвършенства. Във всеки един аспект, знаете, ММА, точно за това е смесени бойни изкуства. Там в стойка, ударите, има борба, има клинч, има вече на земята, като паднеш на земята долу, има удари, има ключове, задушавания, отделно има изправяния от земята нагоре. Много е трудно и много изморително точно тази смяна на режима от един стил на бой в друг да отидеш. Доколко е реалистично изобщо човек, да кажем, на 20 и няколко, 30 дори години, да се преквалифицира тепърва и да стигне ниво от професионален спортист в един спорт, в случая футбола, до професионално ниво в друг. Това е реалистично ли? Или... Реалистично е, защото... Ти от колко години тренираш? Аз тренирам от дете, реално погледнато, да. От 6-ти клас съм в залата. Весо ти? Минало през. Не ми ясно, дете. Аз малко по-късно, от 14 годишен почнах. Да. И пак 14, не 24, не 30. Еми колко 16 години вече? Да, за това питам. Трудно е. Трудно е да се адаптира един човек на такава възраст, но реално погледнато, ако даде години наред, нали, в началото, ако се пускат с противници, които са на неговото ниво, нали, в смисъл по хора, които и те не са от много време. Трябва да се изгражда. Да, но с времето има. Ако има потенциал, ако има дарба, то и това е. Имаш талант, нали, не само. Таланта и труда са горе-долу наравно. Мисъл, да. с много труд можеш да надминиш то, който е с повече талант. Но реално погледнато, ако нямаш, ако двама души, който един е талант, няма другия, има талант, работят равно сила, много по-бързо ще изгради този, който има талант. Не знам, ще видим, ако продължи. Това случай е много интересен, защото ние сега говорихме преди ефир. Ангел, уважаеми зрители, водеше едни от най-големите в България изобщо групи по, да наречем, обща физическа подготовка. Групи обаче за аматьори, което освен много хубава професия и много хубав бизнес. В един момент ти се отказваш от всичко това, отказваш се от бизнеса и тръгваш да водиш тренировки за професионалисти. Защо? Ами, моят личен отговор на това нещо е, защото много дълго време се разпокъсвах. Аз бях в фитнеса, групи, отделно персоналните тренировки. По колко хора са стигали групите ти? Ами, ако броим такива тренировки в залата, да. 30 на 30 и няколко души. Да. Иначе съм правил тренировки извън залата, на открито тип спонсор студи, над 120-130 души се е случвало. Събираме, правим тренировка. И ти им казваш на тези 130 души, момичета, момчета, съжалявам, аз се преквалифицирам, отивам да водя тренировки на професионалисти. Да, имаше доста така разочаровани хора, но направих го най-вече за това, защото виждам, че има много момчета, които сега този спорт много навлезе, има много момчета и момичета, които искат да тренират и в никакъв случай не казвам, че няма треньори. Нали, има хора, които занимават, но ме търсят. Mm-hmm. Аз не мога да им дам това, което времето, което им е нужно на тези хора да се развият. Допреди това правих 3 тренировки в седмицата по граплинг и по ММА, които за един професионалист не са достатъчно в никакъв случай. Да. Сега започнах да правя всеки ден тренировки и сутрешни. И това е идеята, за да може тези хора да получат достатъчно отношение треньорско от мен. И в същото време професионалистите, които искат пък индивидуално отношение, за да мога и на тях да им дам нужното. Да. А Веско, какъв процент от успеха на ринга е техника, физическа подготовка и просто боен дух? Ако ги разделим така на три основни. Да ти кажа... Много труден въпрос. Нещата са 50 на 50. Може да си много подготвен. Има много момчета, които тренират, са подготвени на 100%. Обаче, когато не се раздадат в ринга, те не показват цяло това, което са тренирали. Стреса ли? Публиката ли? Светлините ли? Стрес, телевизията публика, ли? Всичко. Да. Всичко играе много голяма роля. Да. Не е за това с Дани, с Антон преди мачовете. Всеки път си говорим и ги настроям по този начин, че не трябва да мислят за публиката, не трябва да мислят за никой. Нали? Те го правят първо за себе си. Да. Когато правиш нещо за себе си, си изцяло за себе си, нещата се получават много по-лесно. Да. На трениране съм много добре, в залата се раздават много. Значи в залата тренираме на 120%, може и повече. Тоест биете се? Биеме се яко. Да.
Защото някои казват, подготовка с бой не трябва да... Не, трябва, а, не. Не, не трябва. Нали на после в ринга, като излезнеш, какво правиш? Какво правиш, да. Гледаме се, подскачаме се. Трябва максимално близко да е до истинското, не може. Както е на ринга, така и в залата трябва да е. Да. Нали, има си етапи на тренировката, които... Примерно сега, когато е далече боя, правим повече база техника, нали, не са толкова тежки спарингите, но последните дни, да речем последните 20 дена, всичко си е на кръв. Абе, като го гледах тук единия двубой на това момче, португалчето, което припадна лошо, много напомпано ми се видя, което веднага ме подсеща за темата колко мускулите, голямата мускулатура има тежест, има значение в ММА, в битките като цяло. В ММА, ами, има голямо значение силата. Да. Но ще се върна малко назад в въпроса, който му зададе, какъв процент е. Ако двамата бойци, нали, са еднакви като техника и знания, обаче един е по-силен от другия, да, като сила, да. Да, може да даде превест. Да. Обаче не толкова силата е важна, колкото издържливостта. Mm-hmm. Нали, има специфична, специфична сила има. Да. Нали, тя е много по-различна при бойците, отколкото при бодибилдерите. Аз съм горе физическа издържливост. Виждал съм парадокса, момчета, които могат да тичат, той мога да тича по 20 км. Обаче в момента, в който тръгна да прави спаринг, да се бори... Два рунда максимум. Така. Това е различно. Не, различно е. Значи, виж, едно е да удряш с ръцете, едно е да дърпаш, да се бориш, нали? Аз може да съм много добре физически да удрям, да издържам по 10 рунда, но да отида да се сборя 2 рунда и свършвам курса. Да. Нали, съвсем различно е. Да. Ми добре, момчета, какво предстои за вас като треньори? Еми не, сега имаме... Трябваше да играем в Common Fight, една верига много голяма, да, с Даниел. Обаче, понеже този матч не беше много важен, а те трябваше днеска да се биеме в Китай, обаче не го отложихме, защото тук не беше по-важен. И мисля, че за другия месец ще бъде преместен. Сега не знам точно, ще ходиш в Китай? Да, може би в Китай ще ходим. А че ти почваш професионалистите, виждаш ли от твоите сегашни момчета, виждаш ли някой, който... Имам. Аз много се радвам, защото в момента, в който обявих, че почвам да занимавам по-сериозно това нещо, залът се напълни с супер нови момчета, които са тренирали тук, там са си търсили мястото. И в момента с Живко имаме матч март месец в Сърбия. Матч, който не може да се съществи с голяма звезда. Тяхна, да. Да, и сега имат рефакто, понеже той са контузии, му смениха противника в последния момент, сега ще се върнем да си го върнем този матч. Да. Ще се сбият, така че с него буквално от тази седмица продължаваме подготовката. Как ги виждаш шансовете? Еми, боя кантар няма, има една хубава приказка. Живко много се изгражда. От последния до този матч той е много, много голям прогрес показа. Да. Така че надявам се до мача с Васо да бъде още по-добре и да си го вземем, ама не се знае. Иначе... Стискаме палци. Ние, да. Това мога да правим ние в телевизия Алфа и разбира се това, което казахме. Започваме кампания. Тази кампания ще е за спонсорство на точно такива момчета, техни играчи, техни бойци, които ще спонсорираме, защото държавата още тук я няма. Държавата не помага. Сега ще помагаме ние. Момчета, благодаря.